Добър вечер на всички, добър вечер, Ваня. Огромна чест и удоволствие. Тези невероятни музиканти, феномени Холос в българската музика. Чак сега, аз не разбрах защо ти е мечта. Защото такива големи музиканти с такъв голям отпечатък. Ти си по-висока от нас. Това няма значение. Не, никакъв случай. Представи се, моля, как се казваш? Петя Илиева съм аз, приятно ми е. Родом съм от град Сливен, живея 15 години във Варна и съм един огромен любител на хубавата българска музика и на всичко ценно, което става в сърцето и душата на човек. Благодаря много. Let's
Безкрайно ви благодаря. Това е сбъдната мечта и виждам съм. Благодаря на нашите честите. Ние ти благодарим. Насреди ги тях. Дано не съм разочаровала публиката и Бетер с това изпълнение да ви е запазна. Напротив, Петя даде ми идея, аз понеже обичам да се занимавам с музикален бизнес, следващия път ще го направим караоке, концерт, на който Наско няма да пее, ние ще акомпанираме, но вие с платен абонамент ще идвате на сцената и с наддаване, който повече пари даде, мисля да правим по един такъв концерт в годината. Какво ще кажа? Съгласен, аз съм жунт. Е там най-горе. Още веднъж ще благодариме. Много ни изненада. Аплодисменти за Петя. И за тях ни изненада, със сигурност. Моля те, остави тези плакати да си ги имаме за Аз не мислих да ги връщам въобще.